Мога да те муси, ако ще съм храна, ако искаш песничка, познав, че ще направим цял за тях. Rock, right, rock, rock, having style. Rock, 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 Мършо, какво правиш на кота, бе? Какво правиш на кота, бе? Стай човека! Я чука малко, Мършо, и ще прибете. Какво правиш тук на колата, бе? Какво правиш тук на колата, бе? Дай здрасти. Какво правиш тук на колата, бе? Питал ли те някой? Какво правиш, че? Просиш тук, Не. Просиш тук, Льохман? Откъде си? Аз тук за малко съм. За малко сега? Това е тази китара, искате да връвка за сега, искате да връвка за сега? Остай човека! Смеш ли, че? Ай, човека, стай! Остай бе! Колата! Бързо, колата! Откраднаха ти колата! Бързо! Колата! Бързо!